Тайните Gravity Falls. Анимация, която няма нужда от представяне, но за тези, които са я пропуснали, ето кратко обобщение. Gravity Falls е стария малък град в щата Орегон, където близнаците Мейсън Пайнс, известен като Дипър, и сестра му Мейбъл Пайнс, са изпратени за лятото. Борят се с гноми и разни други неща и разследват странностите на града и това е общо взето. Така, след като вече сте запознати, аз съм Гарвана, а това е поредицата, в която анализираме филми, сериали и игри, а фокусът на това видео е най-старшият епизод на Тайните Gravity Falls. Това е първият път, в който разглеждаме анимация, така че ако искате да разгледаме някоя друга анимация, можете да напишете в коментарите. Харесайте видеото и да започваме. Епизодът започва с това, че богатото семейство Нортуест подготвят ежегодното парти в имението си, на което канят само важни и богати хора. И веднага след това ми дават думата. Пацифика и майка изспорят за роклята, която Пацифика да облече. Баща й казва да не спори с майка си и позвънява с едно звънче, след което Пацифика веднага отстъпва. Това е вид обучение, наречено Павлов рефлекс. Той се състои в това да обучиш човек или животно да свързва нещо неутрално, като звук, с дадени последствия. Понеже не мога да го обясня добре, ще ви дам пример. Да приемем, че имам папагал, на който от време на време пускам ток, но всеки път преди да го направя, пускам Папи Ханс. Неизбежно след време папагала ще започне да свързва музиката с превръщането си в пилешко совис. И ще се страхува от самата музика, дори да не се пуска ток след това. След като вече звуча като психар, който има странна идея за готвене, мога спокойно да ви кажа, че звънчето в епизода ни показва, че Пацифика е била обучавана чрез някакъв вид наказания, че след звънчето трябва да прави каквото и се каже. След това в епизода приборите от масата започват да левитират и да летят към семейство Нортуест и персонала им, като бащата на Пацифика веднага разбира, че това е някакво проклятие от миналото. Докато предмети летят в измерението, вестник, на който пише, че Дипър е хванал прилив вампир, пада пред него и така Пацифика се озова в мистериозната шата и моли Дипър за помощ. Междувременно научаваме по новините, че обикновените граждани няма да бъдат допускани, но все пак ще лагеруват пред портите на имението. Това е нещо, което е станало като традиция във времето, както се разбира по-късно в епизода. Дипър се съгласява да помогне в замяна на 3 покани за партито и така Кенди, Грета и Мейбъл се озовават там също. Момичета се заклеват, че няма да се карат заради момче, което всички знаем, че е лъжа. Просто жените работят така, няма логично обяснение. Пацифика води Дипър в стаята, в която призракът е най-активен и се оказва, че не е от слабите духове, както Дипър е предполагал, а всъщност най-силният дух възможен, поне според дневника. И тук навлизаме в страшната част. Животинските глави, закачени на стената, започват да говорят за древна кръв, като това ни дава идеята, че става въпрос за хора убити преди време. Като говорят, кръв потича от очите и устите на главите, като ведно с това започват да излучат светлина, подобно на хелуински фенер. Горящ скелет с забита брада в главата излиза от камината и се материализира в Дарвар с горяща брада. Нали това шоу трябваше да е за деца? Те глави и в момента ме плашат. Какво остава, ако бях на 10? Брадата в главата му показва как е умрял, но все още не знаем как точно се е озвала там. Дарварят, както ще наричаме духът между другото, напада Пацифика, защото е Нортуест, а през това време родителите й приемат гостите. Докато бягат от Дарвария, Дипър и Пацифика се сдърпват, защото Дипър иска да влезе в стая, за да вземе сребърно огледало и да лови призракът, а Пацифика не му позволява, защото ще нацапа килима и техните ще й се карат. Което още веднъж ни показва, че тя е готова да умре преди да ядоса родителите си, защото е страх от тях. Докато се борят, падат през картина и се озовават в тайна стая, където Дипър намира сребърно огледало и хваща Дарварят. Но това изобщо не е края на епизода. Дипър стърва и Дарварят му разказва историята си. Нортуест са помолили Дарварите да построят имението Нортуест, като са ги излагали, че ще организират парти всяка година и ще канят и тях. Като след като е било построено имението, не изпълняват обещанието си. Много Дарварите са загинали в инциденти, докато се е стояло имението. Вследствие на изсечените дървета се е получило свлачище, което е убило и духът. Докато е умирал, е казал, че ще се върне след 150 години и ако все още нормалните хора не са допуснати на партито, кръвта на богатите ще се разлее по земята. Нещо, което не се споменава в българския дублаж, е, че кръвта ще е на богатите, което е важна част. Все пак е проклятие, всяка дума е от значение, но както и да е, проклятието е било предавано през поколенията и затова бащата на Пацифика е знаел точно какво става. Дипър се връща на партито и говори с него, като той се държи ужасно. Въпреки това Дипър прави ритуал, който да прогони призракът, но той успява да го изиграе, освобождава се и се връща в имението. Почва да превръща хората в дървени статуи, съживява препарените животни и общо взето прави пълен хаос. Дипър се връща на парчето и търси Пацифика, защото трябва някой от семейство Нортуест да отвори портите и да пусне хората от града. Той намира в тайната стая от преди малко, където всъщност са скрити доказателства за измамите на семейство Нортуест. Също по някаква причина има пародиен портрет на австрийския художник, на който не искам да споменавам името, за всеки случай, като част от семейство Нортуест. Което освен, че е готина шега, ни показва колко зли хора са всъщност Нортуест. Когато се връщат в главната зала, вече всички гости са дървета, а дърваят превръща и Дипър в такова. Пацифика отваря вратата за гражданите, като устоява на звънчето и преборва Павлов рефлекса.
което показва, че не е като родителите си, призракът е доволен и всичко приключва добре. Или почти. А сега, понеже стигнахте до края на видеото, ще ви дам 3 от идеите ми за следващото видео, като вие ще решите какво да е то. Идеите ми са видео за играта Sally Face и просто разни детайли, които са ми направили впечатление, защото обожавам тази игра. Видео за The Amazing Digital Circus, като може да е психологически профил на някой от героите или просто цялата концепция на играта, в която са затворени. Или пък видео за анимацията отвъд оградата и ужасът на това да се намираш в неизвестното. Изберете любимата си идея в комьюнити поста или просто напишете коментар, защото това помага на алгоритъма да препоръчва видеото на повече хора. Чао!